И здравейте всички, които ме гледат, аз съм Нада към БГ и тук с мен е Лукас. По-скоро да Вейдър Бос, само че ми хареса повече от съм с именно Лукас. И днес ще играем в неговия сървър. И двамата сме с скинове на Minecraft Story Mode. Както ви обещахме. Ние не сме ги купили, ние не сме ги платили, просто сме си хакнали играта. И най-странното, докато не почнахме клипа, на него му е удобно с големи стрелки, а на мен с малки. И става нощ. Да лягаме. Той... да, имаше легла. Да, дори 4 легла. Хайде, отварих ти вратата. После може да влезе и... Как беше името му? Готмана май си е сменил профила. Ела да спим, после ще се бираме там. Айде да отворя вратите. Нямаш ли колове? Имаш. В една пещера има направо 100 кол. Дори едва му го изкопах. Този път ще е по-дълъг епизода. Вчера не беше дълъг, защото Готман не се обаждаше и искаше да излезем. Всъщност му видяхте името, ама... Да. Ама нищо, той си... Той май без това ще се каже името. Аз ще се върнем до един стак камък. Ама клипата не може да бъде. Щуп са на 49 камък. И ще направя друга камък. 50 камък. Сега ще направя стъклена къща. Що? Не знам. Може после и от дърво. Нищо, че тази къща е от дърт, поне, нали, като вали дъжд, няма да я сръти. Ай, поне къща. Нищо, аз ще направя поне още една. Добре да си има. Имам само 3 дълбоки материалки за Minecraft. Тук нещо се качи в тази така. Ние се разменихме телефоните докато правим клип. И зато аз знам неща. Аз си направих направо всичко. Кирка, лопата, меч, брадо. Понякога Готман няма го има в някои епизоди, но в някои ще го има. Чувам за още. Нали? Да. Може в третия епизод да е той тук. Аз ще направя каменна къща. Добре. Ще събера един стаканък, после още един. Аз се чуя какво да правя. Ами събирай камък. Докато чакам пясъка да е готов. Намерих кол. Я може ли да... ти да вземи, стига да ми. Да, нали. Да. Ще виждам сега. Трябваше я тръпа. Аре бе, не мога. Мале колко много кол. Само да покажеш на хората колко има.
Добре, чакай. Докато аз ще се върна към. Пишеш. Така ще уж. Искам айрон да открия. Мале колко много не спира. Дори ми се върти XP. Още малко ще ми се щупи кирката от този пол. Аре, оставям го. Още кол. Щупих това. Не знам какво направиха, ама е туп. Какво? Виж. Не мога да дойда. О. Ще има една врата. Аз започвам камера. Трябва ми малко дърт. Не, че си имам дърт. Мисля, че е готина къща. Каква? Значи сега ще започна да я правя. Не, трябва още кам и дърт. Тук е много трябва да купим да малко дърт. Ама няма да това като стълбички.
Как да ти викам? Лукас или... Добре. Сега Лукас ще слезе долу. Ама не Да отвори на Готмен вратата. И той сега ще излезе от сервера. Ще спре епизода. На пауза. Не на пауза, защото като станат 15 минути няма да мога вече. Аре, просто това ще го спра. Аре, отивай. Ама той чака ли това? Не знам къде той ми каза. Ама той каза някой да слезе. Влезе от вратата. Сега ще спре епизода. Само да щупим това. Ако ви е харесал клипа, се абонирайте за мене. И чао! В третия епизод от мен ще е